Очаквах, както много случаи в мачове на Фьодор Емельяненко, че ще стане чудо. Чудото, което е помагало много често на руснака да се отървава от критични ситуации и от една тежка загуба за него. Така беше срещу японеца Казаюки Фуджита, който едва ли не игра хула-хоп над него. И въпреки това Фьодор намери начин да се отърве и дори щупи гръкляна на японеца. Така беше и срещу Кевин Рандълман, който го хвърли на земята с суплекс. И въпреки това Фьодор намери сили, пласира един силен удар и след това усука така ръката на Кевин, че той трябваше да се откаже. Дори и тази нощ си помислих, че ще стане чудо. Фьодор беше равностоен срещу 140-килограмовия Силва. Но бразилецът хвана ръката му и дори се опита да направи чок с собствената ръка на Фьодор. Тогава измъкването наистина стана като по чудо. И ключът на крака след това, който Фьодор успя да приложи на Силва, ми се струваше, че ще бъде знак какъв ще бъде третия рунд. Тогава обаче чудото като че ли забрави Емельяненко. Камерата показа ужасната картина на пудотината на неговото дясно око. Някой от неговия щаб се опита да покрие раната с една турбичка лед, с надеждата, че това няма да бъде забелязано от съдята, няма да бъде повикан лекара, но това беше напразно. Впрочем и колебанието в щаба на руснака и то беше на лице. Интервюто след края на матча с Фьодор звучеше като реквием. Фьодор изглеждаше като човек, когато току-що са прибирали на улицата. Той говори за отказване, без притеснение, с достоинство. Белек, който беше отличителен за него в цялата му кариера. Заслужено се оттегля той от този спорт, ако наистина е така. Аз се надявам, че той ще удържи на думата си. Не искам да го помня така. Четох някои неща във форума, в смисъла, че Фьодор, ако се е придържал към тактиката си, би могъл да се отърве от маунта на своя съперник. Не вярвам, че това е така. Трудно може да се отърве от маунта срещу човек, който знае какво прави, когато е в маунт позиция, а бразилецът е известен с своите постижения в бразилското жиу-джитсу. Не бива да забравяме, че и той е повече от 25 кг по-тежък от Фьодор. Всъщност мене Силвър ме изненада приятно, след като не изпусна нито за миг инициативата, дори и в моменти, когато Фьодор беше на път да поеме той маунт позиция, но Силва направо го изпепеляваше с удари. Аз се надявах, че ще има и трети рунд, преди да видя обаче отука на окото на Фьодор. След това за мене всичко беше приключило. И така Силва победи една легенда и се превърна в такава. Сергей Харитонов е моя идол от тук нататък. Отново един бургатир в ММА, който може да носи на удари, който може да понася и болка.